Това е тиква. Подарете и присъствието си и тя ще стане вашата тиква. Бъдете благодарни, че я има и тя ще изпълни живота ви с радост. Като истинска столица на тиквата, Севлиево пази много истории с тикви. Хиляди деца са израснали със спомена за тиквения аромат в бабината къща и все още пазят вкуса на тиквените изкушения. Една от най-красивите истории, свързани с Севлиево, е тази за раждането на празника на тиквата. За първи път той се провежда през 2006 година по идея на община Севлиево и Сдружението по туризъм. Тогава експонати от конкурси за рисунка, приложно изкуство и кулинарни произведения се показват в изложби, а майстори-готвачи от водещи заведения приготвят за гражданите огромен тиквеник. Следващите издания на празника на тиквата включват все по-забавни и по-атрактивни събития. Година след година Севлиево събира все по-ароматни и цветни спомени от празничните дни и изпълва гостите със смях и настроение. И това не е просто история за празника на тиквата. Това е история за упоритостта, грижата и постоянството, защото точно те раждат традицията. Тази година историята започва от начало. Добре дошли в Севлиево, столица на тиквата. Град Севлиево е от онези места, които няма как да те оставят безразличен. И не само заради живописното си местонахождение, архитектура и дълголетна история, а заради хората. Тъкмо те са успели да превърнат града в свой дом, място за топли спомени, цветни преживявания и смели мечти. Историята на град Севлиево е богата. Неговото начало като административен, военно-стратегически и стопански център на района датира от далечния 10 век. От втората половина на 18 век Севлиево се утвърждава като център на турската административна околия от 50 селища с силно развито занаятчийство, обработка на кожи, шиене на горни дрехи, обработка на метали, дърводелство. Малко по-късно градът става център на организирано движение за национално освобождение, а Левски създава именно в Севлиево първия революционен комитет. Днес издигнатият на Севлиевския площад през 1894 година паметник бегло напомня за героично загиналите ръководители на априлското въстание в онези дни. Градът обаче е нещо много повече от това, което се вижда на пръв поглед и онова, което е записано в историческите анали. Севлиево оживява по особен начин всяка година и причина за това е станалият нарицателен за града празник на тиквата. Петъчният ден, 12 април 2013 година, щеше да е съвсем обикновен, ако не беше нестандартната рекламна кампания за популяризирането на тазгодишния празник на тиквата в Севлиево. Атрактивният флашмоб стана любим на много софиянци, а заснетото видео скоростно обиколи социалните мрежи и стана достояние на цяла България. Следваща спирка в атрактивното популяризиране на събитието беше поставянето на грин графити в столицата. Предстои поредното издание на празника на тиквата в Севлиево. И за да е успешно, се нуждае от реклама. Колкото по-нетипична, толкова по-добре.
Ето защо Севлиево и градовете в близост до него и тази година получиха нестандартна покана за събитието във формата на тиква. Специален VIP ескорт, начело с лицето на кампанията Калин Сърменов, посети всяко едно от предварително набелязаните населени места и лично връчи атрактивната покана на представители на местната власт. С лични автографи се здобиха жителите на София, Севлиево, Велико Търново, Ловеч, Трявна и Дряново. Едва ли има някой, който да не помни сладката миризма на печена тиква в старата бабина къща или да не е чувал още в детството си веселите шеги, свързани с апетита на севлиевци към тиквата. За това, че са я яли с нетърпение направо с пръсти. По-възрастните хора без притеснение разказват, че заради големите тикви, които се отглеждат в околността и заради умението на севлиевци да ги приготвят по всевъзможни начини, в миналото Севлиево дори е наричан Тиквен бург. Идеята за организиране на празник на тиквата е на община Севлиево и Сдружението по туризъм. Тя възражда желанието ни по време на празниците на тиквата да се върнем отново в детството, да се потопим в аромата и вкуса на печената тиква и да напълним очите си с нейните багри. От светло-жълто и зелено до наситено оранжево и червено. За първи път празникът на тиквата се провежда през 2006 година. И от тогава до днес не спира да се развива заедно с хората, застанали зад него и ежегодните му посетители. Добре дошли в Севлиево, столица на тиквата 2013. Това е събитие подготвено дълго с много любов и внимание от жителите на града и всички партньори, ангажирани с проекта. И тази година то бе отбелязано с небивал интерес, а новите идеи и забавленията през дните на празника отново оживиха града. Добре дошли във виртуалния дневник на едно уникално по рода си събитие, което и през 2013 година постави Севлиево в центъра на страната. – 23 април, вторник. Севлиево е оживен, защото предстои откриването на празника на тиквата за 2013 година. Организаторите са се погрижили жителите на града да не скучаят и минута и тези няколко дни, в които се провежда събитието, да останат незабравими за всички, докоснали се до магията на автентичното преживяване. Официалното откриване на празника на тиквата е факт. Преминало е под мотото «Добре дошли в Севлиево, столица на тиквата». Събитието набра скорост с представянето на музикално-театралния спектакъл «Приказка за тиквата». На 23 април спектакълът гостува в селата Ряховците и Петко Славейков. На 24 април в село Добромирка, а на 25 в село Душево и Градница. Фантазията е основният двигател на целия празник и това личи от всяка една атракция в Севлиево. Дандоловите къщи и тази година приютиха традиционните тиквени цветни фантазии. В забавното ателие за изработване на тикви от хартия, плат и други материали се включиха най-ентусиазираните млади граждани на Севлиево.
26 април, петък. Кулминацията на поредния ден от празника е в 12 часа, когато в Дом на културата Мара Белчева, Севлиево, започва тържественото връчване на наградите от проведените конкурси «Тиквени фантазии» и «Тиква най-най». Сезон. Топло е, има слънчице, природата разцъфтява все повече и повече. Птичките пеят, само че тиквички, дали през пролета имат тикви? Тиквичко ми има, разбира се. Община Севлиево се е погрижила за всичко и за тиквите. А пък това, че и ние сме тук, какво ти говори? Разбира се. Нека официалното откриване на пролетното издание на фестивала на тиквата да започне сега. Да поканим на сцената нашия кмет, господин доктор Иван Иванов. Моля да заповяда със своите приветствени думи към фестивала и всички участници в него. Благодаря на Тиквичко и Тиквичка за дадената ми дума. Имам удоволствието да открият това издание на нашия празник. Добре дошли в Севлиево, столица на тиквата. Удовлетворението на участниците и признанието на таланта им е нещото, което сплотява целия град. Не е случайен фактът, че човекът е социално същество и има нужда повече от всякога да сподели живота и вълненията си с останалите. Не е случайен фактът, че празникът на тиквата става все по-обичан с всяка изминала година. И това далеч не е най-голямата емоция за този ден. Тепърва предстоят забавни състезателни игри и творчески ателиета за изобразително и приложно изкуство. Мястото е паркът пред Дом на културата Мара Белчева, а часът 14. Състезателният ден е истинско предизвикателство както за публиката, така и за участниците, изявили желание да се включат в надпреварата. Гостуващите аниматори допълниха по несравним начин изживяването за децата, за да направят още по-атрактивни различните състезателни игри. Смехът, ентусиазмът и раздадените поощрителни награди бяха само малка част от удовлетворението от добре свършената работа на организаторите. Следващата част от програмата бе второто издание на музикално-театралния спектакъл «Приказки за тиквата» в Дом на културата Мара Белчева. – 27 април, събота. В разгара на Севлиевския празник на тиквата емоциите достигнаха своя пик. Денят е посветен на пъстрото тиквено парти, а на площад Свобода беше обособен специален арт-кът, където посетителите имаха възможност да се срещнат с изкуството на карвинга
което впечатли